Вие сте с Enderman 200 BG и днес правя първи епизод на Jurassic World. Аз играя отдавна ден, но започнах наскоро канала си. Реших да направя няколко епизода да покажа как съм се развил, какви динозаври имам. Та и нататък. Сега ще чакаме да зареди. Супер зареди, много бързо. Хайде, върти се, върти. И гледайте, това е Indominus Rex. И в този епизод ще показвам само интересните динозаври, които са ми много развити и така нататък. Имам и тук един голям птеродактил, само че той още е в... Това ли трябва да се издигне на по-високи левери. Давай. И да си обера парите. Безинтересните ги предскачам, т.е. месиадните, не ми са... Велоцираптор, ма той не е много развит. Имам и тиранозавър, ма и той не е много развит. Бяха ми много, но направих Индоминус. И да кажа, Индоминуса се прави от велоцираптор и T-Rex. Ще ви покажа как да гледате и другите как се правят. Ако някой не знае, де. Този ми е един от много развитите. Знам, че не е много силен, но е на макс левер. Това е един от малкото. Мисля, че имам най-много 6. И то си трицератопс, много развит, на макс левер. Мога да го обединя с някой да направя много по-силен динозавър. Стего трицератопс май беше. Да, ето ми го изтега динозавъра, само че той много не е развит, че да направя по-силен от него. И ако някой се чуди как имам толкова много пари, да знаете, аз не играя много, не се бия срещу на мисии не играя и така нататък. И тук не се бия. И си пазя парите и сега имам 3 милиона. Няма играя от отдавна, играя отскоро, не е много отдавна. И те нататък, има много отворени герои. Така. Какво? И всъщност имам мисия, трябва да си максна 7 героя. Да имам 7 героя на макс левел. За сега имам само 6. Този, щом свърши тук, ще го свърши. Трябва ми $29 и ще го направя. И на Jurassic World няма да правя дълги епизоди, защото не знам какви да ги направя. Няма какво толкова да правя. И да. Забравих да ви покажа този. За мен той не ми е готин, но обаче в началото като почнах, той беше първият ми месианин и реших да го нахраня най-много него. И сега ми е на макс левер. Този не ме кефи. Този дет го направих, този го направих. Тук са ми най-многото. Този ми е на макс левер. Този ми е на макс левер. Този ми е на макс левер. И от тук идват 3 надолу. Да ги преборим. На птеродаптилите нямам още. Макс левер стават 5. Макс левер 6. И тези са ми на 30 на 30. Скоро ще успея. И мисля да си пусна машината за храна. Отдавна не е работила. От 3 милиона станаха на 2. Ма нищо, имам много храна. Вижте ми, много водни имам.
Деца под водата, гледай го, като патчи. Този не го знам какъв е, ама го имам. И имам и нещо като пираня. Риба ли, не го знам какво е, ама... Опа. И мисля да свърша епизода, като ви покажа всичките от тези. Тези са най-новите, дето излязаха. Не ги знам кога излязаха. Не следя много. Но все пак го имам. И това е това е най-силният ми герой и най-годен според мен Мутант Акула. Мутант е, защото е много голяма и много силна. Но много прилича на обикновена. Този точно не знам как се нарича. Но те нататък тъпите няма много така да обяснявам. Това е като костенурка. Но това въобще не ме кефи, защото има форма на бавна костенурка. Даже по-зле. И последните два. Този също ми е един силен. Има много дълъг врат. Все едно жираф е. Все едно е жираф. Бахти жираф. Граф Джиракова. И това е последния. Това много прилича на пираня. Според мен. Но и не е много силен. И това беше за този епизод. И довиждане. Не забравяйте да се абонирате за Мато Мое. И това беше краят на този епизод.